Окей, приятелчета, здравейте, аз съм Итачето БГ и днеска ще играем Samurai Jack, епизод 5. Между другото, ако сте гледали клипчето на Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm, да знаете, че ще играе играта повечето с voice, а без много мелодия на самата игра, защото YouTube си го мисли, че нали, има копирайт. Така че да, зато и ще правим така, че да има само voice на самата игра и по-малко музика и така. Мерси за чайчето, топлата вода. Сега, тук е номера ККЖВ да минем. Аха, ние трябва да идем чак до етам. Смисъл, не трябва да минавам по червените. Не знам, ти ще ми кажеш, даваш ми стрели. Аз лък нямам, ти ми даваш стрели. Добре, не чакай само момент. Ще ги пропусна тия неща тука. Аман си приказвах за лък и той ми дойде. Тука, стрели. Добре. Нещо друго? Така. Очевидно съм насам. Кой е това? Това му е тук. Дестройни са на другия път. А, чакай, който топ. Чакай, аз не мога толкова с бързичко да действам. Здравей! Ей, сега умиргаш. Какво стана? Той де изчезна? Той избега ли бе? Ей, Мишко, защо бегаш? Е, какво беше това? Тук е една скрита схема. Супер. Тук това ми хареса. Сега трябва да се върна обратно. Тук нямаше някакъв хил. Айми, опа, там има стинка. Ай, тук има хелт. Манджа. Експлозив арол. Айде. Уй, чакай. Изведнъж бой. Много е. Чакай, много си има. Искам... Как ще включа това?
Благодаря. Така, това беше наистина добре използван момент. Обаче, току-що видях, че... А, хелт. Супер. Ха-ха-ха. Само аз си виждам, че това са остри неща, които може би... Ми, кантини, аз не разбрах какво трябва да правя тук. Тото и направо... Аз, нали... Хелт, значи трябва да ида, да. Окей, знам. Сега трябва да ида, чакай там, и то по най-бързия начин. Добре. Мислих, че щях да умра. Аз мога ли да се върна обратно? А? О. Так, ама там. Добре, това ми дава някакви джерета. Въпросът ми е тука, как ще се качим? Абе! Как ще се кача? Тук може да има... пари? Някой да знае как да се качим там или не. Или го оставяме. О, аз дойдох от татъка. Еми оставяме го. Не мога да ида до там. Трябва да има явно нещо. Нещо като ръчка. Много е високо. Тук има пропукана скала. Тук няма нищо. Ей ми добре, продължаваме. Колко пари сме събрали? 4575. Нали толкова са? Да. Гърнят. Тя трябваше да ги джъмпна. Тези гърнят. Ще е малко сложна работата с този огън. С този огън. О, не. Е, опитах се да го джъмпна. Хм.
И то тук няма да ми трябва, мисля, че много-много мишка. Тя бъмбри преди бяха по-лесни. Обаче сега започват да стават по-трудни. Значи, приятелчета, това, което мога да ви кажа е, че ако успеем да минем тази игра, ще е много добре. Е, айде! Правиш ти. Ай, ти де. Самурай Джак си купува, да речем, една манджа. О, шурикени си взима доста, естествено. Без тях на къде. И си взима топла вода. Колко може да вземи? Само две мога взема. Взимам ги. Това ли беше? Вратата ме охапа. Че аз как мога да мина покрай тази врата? Добре. Ой, леле, майко. Тук знаете ли, че аз изобщо не знам какво трябва да правя? А, не, жив съм още. О, манджичка. О, хелт. Има някакви рицари. Оцеляхме след този въртящ се момент. Хайде, хайде. Да сте са правили, че не мога да ви избия. Да включим един автомат. Ей, така се прави. Ей, най това му викам аз ултимат. Благодаря. Колко манджички ми станаха вече? Имам 3 манджи. Така. Дали се връща, брат? О, супер, връща се. Значи, ще мога да мина. Ето така. И да си отворя другото. Те престои време. О, 200 лева. 2000 лева.
Добре, трябваше ли така да падам и аз? Можех. Да не падам. Така, сега. Следва следното. 3000 пари. От тук нататък започваме операция само... Само събиране. Той не го движа аз. В смисъл, като застана по-напред и става движение. Добре. Хвамаме тук. Ей, вие знаете ли, че аз забравих да си включа това? Забравих да си включа таймера. Тук ще го скипваме ли? Или направо след боя спираме епизода? Да, направо така ще направим, приятели. След боя ще спираме епизода. Добре, това ще е малко трудничко. А, той има смачка ли? Гледам, ай там имам хелт, който отивам да си взема. Продължаваме същата стратегия. Победен. Точно така. It's over. Ех, то с медальон. Мисля, че в тази игра се върти всичко с този медальон. Ashi? Where are you? Ashi! I am here! Ashi! I must be getting closer. Не знам, близо ли си, къде си? Ето го взимахме. No item used. Ами... Добре, приятелчета, мисля да спрем епизода до тука. Надявам се да ви бил интересен, ако е така, оставите един палец нагоре. Аз бях Митачето БГ, това беше Самурай Джак епизод 5, ако не се лъжа, и чао чао и до нови срещи. Е сега, след като насейфни, спираме. Еде, вече може ли аз? Добре, явно в този епизод, в следващия епизод явно ще бъдем в някакво гробище. I will. I can feel it. Wrong! The only thing you will feel is my wrath! You will not stop me, Aku. Ah!
той вече започва да ме дразни този Акумаку или там какъвто беше. Портите на гробището. Защо трябва да е гробище? Не може ли да бъде нещо по-така хубаво? Пример гора с някакви цветенца. Ами, приятели, спираме епизода до тук. Надявам се да ви бил интересен. Ако е така, оставайте един палец нагоре. Аз бях Митошко.bg и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао и до нови срещи.